трябва да поздравим отбора на Чикобяла, които бяха перфектни почти. Изиграха много добър мач срещу нас, да. Създаваха ни доста главоболия с това, че бяха добре пригрупирани пред тяхната врата и трудно ги пробихме, както видяхте ми. Защо в първите минути ЦСКА като че ли не започва толкова убедително? Около 25-та нямаше създадено чисто голово положение. Имаше ли днес отпускане, за което говорихме преди срещи, или просто отборът на Чикобяла наистина беше днес доста добре групиран? Не видях нито за секунда отпускане в това, което ние играеме. Напротив, момчета стараха, вложиха цялото желание и старание в това да победиме. Заслужено според мен победихме. Първите минути отбора на Чикобяла бяха свежи и се защитаваха, пак казвам, много добре. Но старанието нашето се отблагодари накрая с тези два гола и от тук нататък гледаме напред. Съжаление обаче, контузиите продължават да ви съпътстват. Какво е състоянието на Ангел Грънчов? Ще го видим, извинявам се, след като му направим снимка в понеделник, но за сега нещата не са добри. Получил е удар в коляното и оттам нататък ще чакаме изследването. Имате ли съмнение за по-тежка контузия, която да го извади за по-дълго време? Няма смисъл да гадаеме. Ще излезе снимката и ще разберем какво е. С тази игра, която показвате, за да сменим съвсем малко темата, тази седмица се изтегли жребия за купата на България. ЦСКА ще домакинства на Поморие. Какъв, на стихомик, извинете, какъв жребий бе това за ЦСКА? Ми жребий нормален, каквито са всички други отбори от А и Б група. Те са по-силни от нас, играят в по-горните дивизии на нашето футболно първенство. Подхождаме сериозно към мача, но когато му дойде времето. Химик завърши в топ 6 два отбор от Б група. Доколко съперниците, които срещате в Югозападната Б група, са реален тест за възможностите на ЦСКА? Както виждате, днес се получи доста здрав мач, доста мъжки мач, с създаде ново положение от наша страна и добра игра на отбора на Чико, така че пак казвам, това е турнир бонус за нас, в който ние просто ще видим къде се намираме в момента като работа. Последен въпрос, свързан с непрестанните слухове, които пращаха ЦСКА в окръжна група. В понеделник Българския футболен съюз дава пресконференция, не упоменавайки темата на разговора. Очаквате ли да бъде засегната и тази тема, за да бъдат спрени най-накрая коментарите във връзка с това, че ЦСКА може би няма да продължи в Югозападната В група? Не знам как да го изкоментирам. Те си направили пресконференция без да обявят за какво. Нас това по никакъв начин не касае, може да съвсем различна тема. Всички, които обичат ЦСКА, трябва да знаят, че има човек начело на отбора, който всяка една секунда се интересува и дава най-доброто от себе си ЦСКА да бъде тима, който трябва да бъде. И мисля, че се получи добър матч. Не мога да ги упреквам моите футболисти по проста причина, че тренираме три пъти седмично, пълни аматьори сме и мисля, че се представихме добре все пак това и ЦСКА. Какво не ви достигна малко? Като че ли принудителната смяна, която извършихте с опитния Николай Манчев, доколко разклати доброто ви групиране в началото? Ами да, това със сигурност е сътресение за нас, защото той беше най-опитният ни футболист, барометъра на нашия отбор, но все пак и другите момчета мисля, че показаха добра игра. Малко не ни достигна, също така и физическата подготовка се лечи, че те са много над нас, така че много са факторите, които повлияха. Бихте ли коментирали дуспата или според вас тя беше чиста? Не, никога не съм коментирал съдейство и сега ще се въздържа, не искам да коментирам, има кой да ги коментира тях. Можете все пак да се превърнете в първият отбор, който да пусне кръв така на червените, както се казва на жаргон, отбелязвайки гол, но не се получи това. Какво още можеше така да направите, за да стигнете до гол? Мисля, че пак казвам, доста неща не ги изпълнихме като цяло, но мисля, че момчета се държаха мъжки, показаха мъжки игра до края, даже на 2-3 момчета след тия принудителни смяни имаха леки контузии, които продължиха и стискаха зъби до края на матча. Какво е състоянието на Николай Манчев? Видяхме, че се държеше за бедрото. Сериозно ли е? По принцип той преди мача имаше проблеми, така че това е на същия проблемен крак. Предполагам, че най-вероятно първата прогноза скъса мускул. Днес излязохте със специални екипи в памет на Георги Михайлов, който освен спонсор беше и футболист в отбора, двигател и сърце на отбора. Може би коментар за организацията днес на мача и като цяло за тази идея? Да, идеята беше на неговия брат и сега наш спонсор. Нали? Всички момчета беха изнадени, защото това се пазише се в тайна. Всички беха много впечатлени от това нещо. Аз за организацията не съм аз човека, който трябва да давам оценка. Има други хора, които трябва да кажат за това. Дали е била добра.